Черневит и Дивчевото, колко са били популярни от времето на национална съдителна революция, имената на Бенковски, на Ботев, на Никола Войновски. В този край всяка година правят живи картини. Не е тайна за ползването от вас, не е свързани с видеота на Бенковски, с видеота на Войновски, пак в черни вид. И въпреки, че официално се приема, че Никола Войновски е загинал над Чифлик Троянско, над черни вид, между черни вид и Дивчевото, концентрата се така, признателните хора местни са сложили паметния знак с много обич, че тук е загинал войводата Войновски. Аз мисля, че надали това отговаря на историческата истина, но то показва точно тази обич и признателност, която изобщо се храни към тези штури с много обичко уважение глави, които се минават. Да напише писмо в последно дъщеря на 40 дни, да напише писмо, което да се предаде с цветално на съвъртовото на Мила Мигенев и така нататък, знае, че после отечеството си обича на единствено тя. Може да си представите за какво става въпрос. Аз не мога почти, защото не съм бил на такова.